Значи, разбрахме се, че няма да се снимаме. Това не ти е някаква... Пак ли ме снимаш, бе? Брадър, ако четосаш козел с търнеж... Какъв си ти, бе? Какъв е то, бе? Чакай, бе, братле. Тарел ли ще се получи? Козел с таралеж. Това всъщност не е много. Какъв си ти, бе? Какво правиш тук, бе? Олеш ще се получи. Олеш, таралеж и... Абе, то е нещо му има. Кръстоша земя с пирони. Змирони. Какво ме гледаш, бе? Не спомняте работивата. Абе, то какво ме гледа, бе? Направи нещо, бе. Добре, стой така. Какво беше? Трябва се жираф. Пасе в Югославия, го има и в България. Стой. Ножка с прасе. Храниш едно прасе, вадиш моята глупост. Имаше още разни. Има птича въшка със светулка, където свети... Бати е лудото. Това снима ли го цялото, бе? Снима ли го, бе?